Какво ядеш, педераст? Ей, педераст, какво ядеш? Вижте един папагал на пяца Испания, на стълбите. Един папагал на пяца де Испания. Вижте как си е спокойно протокал папагал. И това може да случи само в Рим. В България това не може да случи, защото ще издеме или папагал, или протокала няма да ги имат. Най-вероятно и двете ще бъдат изядени. Да. Ето. От пяца Испания. Опа. Тази гледка с папагала. Ето как спокойно папагал еде портокал. Пак отбеляза. Това нещо при нас няма как се случи. Защото или ще бъде изяден папагала, или портокал. Или двете. Ето. Папагал или портокал. От пяца Испания. Скъпи приятели. Това е. И ето ви малко египетски иероглифи за тези, които могат да четат древния език на фараоните. Малко иероглифи да гледате, да четете. Ето за египтолозите. Малко. Ето мисля.